Къде отива дъждовната капка? Здравей! Готов ли си за ново вълнуващо пътешествие? Днес ще последваме една малка капка вода в нейното приключение. Това е една капчица вода. Наричаме я просто капчица. Тя живее в голямото море, но един ден нещо вълшебно се случи. Слънцето я стопли и тя започна да се издига нагоре. Това се нарича изпарение. Можеш ли да кажеш изпарение? Капчица срещна още приятели във въздуха и заедно образуваха пухкав облак. Какъв цвят си представяш, че е облакът днес? Облакът се умори и започна да вали. Капчицата падна върху дървото, после в поточе. И къде мислиш, че отиде после? Капчицата отново е в морето. Но знаеш ли какво? Слънцето ще я стопли пак. Така водата постоянно пътува. Това се нарича воден кръговрат. Знаеш ли, че същата капчица вода може да е съществувала още когато динозаврите са живели? Уау! А сега е време за малко игра. Колко капчици виждаш в облака? Три капчици. Коя от трите картинки показва изпарение? Тази картинка показва изпарение. Браво, малък изследователю! Днес научи какво се случва с капчиците вода. До следващото вълшебно пътешествие! Ако това видео ти е харесало и е било полезно за теб, не забравяй да натиснеш камбанката и да се абонираш за канала на The Why World.